Вие сте с късната емисия на TVN. Добър вечер! Вижда се краят на мизерията в детското отделение на Русенската болница. Басърбовският манастир скоро ще има нова църква. Децата на Чучулига в обновена сграда. ...138 години от освобождението на Силистра. На граничния контролно-пропускателен пункт Кулата, опашката от тирове, която беше достигнала 15 км, се стопи за часове след постигнатото вчера частично споразумение. Българо-гръцката граница при Кулата днес беше отворена, след като вчера блокадата беше вдигната. След час и половина преговори от двете страни на границата, министър Ивайло Московски успя да се договори с гръцките фермери. Напрежението там продължаваше да ескалира, след като и българските шофьори отвърнаха на гръцките стачници. Стигна се до екстремна ситуация, след като штурмуването на граничната бариера беше штурмувано от нашите. Фермерите от южната ни съседка обещаха всеки ден да отварят коридор за времето от 11 до 16 часа. Като на магия днес по обед опашката от тежкотоварни камиони, която до снощи беше достигнала 15 км, вече беше стопена. Малко след 21 часа вчера граничният пункт между България и Гърция край Кулата беше отворен, но останаха някои ограничения. Гръцките фермери за сега отказват да прекратят напълно обсадата. Снощи са ги пуснали и сега идват всичкият трафик от там идва тук. Там бардак. Бардак, там калейка била где-то 30 километра. Ситуацията на граничните пропускателни пунктове между България и Гърция не създаде особено напрежение на границата ни с Румъния при Русе. Въпреки това, някои изнервени шофьори имитираха филмови каскади по пътя за Дунав мост. Временно натоварване на финалната отсечка до границата се получи заради поредния аварирал тир. На първата официална пресконференция на новия ръководен екип бяха представени приоритетите на Русенския университет Ангел Кънчев. Русенската алма-матер ще приема студенти целогодишно. Перспективите пред университета представи днес на пресконференция с новия ръководен екип професор доктор Велизара Пенчева, ректор на Висшето учебно заведение. Тя постави акцент върху актуализирането на учебното съдържание и силното международно позициониране на русенската алма-матер. За целта на сектор прием на студенти говори професор доктор инженер Пламен Кангалов, заместник ректор по учебната работа. Тази дейност е перманентна, т.е. целогодишно ние ще приемаме студенти. Формира се екип в момента от млади асистенти. Към тях ще бъдат допълнително включени докторанти, студенти. Ще има две кандидат студентски сесии в месеца. В областта на евроинтеграцията ще бъдат засилени международните връзки с цел създаване на съвместни специалности. Към Центъра за продължаващо обучение ще се разшири броят на специализираните курсове. За инвестиционна дейност за 2016 година средствата са в размер на 170 000 лева, но ще се разчита основно на проектно финансиране. През годината може да бъде договорено и изграждането на КАНЕ в Център 2. Бяха представени две лаборатории за добри практики. Учебен център за обучение на промишлени компютърни системи за управление. Има катедра автоматика и мехатроника, а катедра електроника притежава лаборатория за медицинска техника със специализирани модули. Приоритет за дейността на новият ръководен екип на Русенския университет е и създаването на Дунавски трансферен център. Една от обновените сгради на детска градина Чучулига бе официално открита днес. Ремонтът стана факт с финансиране от Националният екодоверителен фонд. 320 са момичетата и момчетата, които на практика живеят през половината от денонощието в Чучулига. Те са разпределени в 5 сгради и грижата на ръководството на градината и родителите е децата да растат в приятна и здравословна среда. Ремонтирани са покрива, санирана е сградата и подменена дограмата. Това ще допринесе за понижаване на заплащането на електроенергията. Топлината в сградата се подобри, стана по-слънчева, по-топла, по-уютна. Символичната лента бе прерязана от кметът Пламен Стоилов и директора на градината Скарлет Гвоздейкова,
а деца от две от групите изпълниха песни и танци. Ремонтът на сградата започна през миналата година. Общата стойност на реконструкцията е близо 115 000 лева. Част от тях бяха дадени от община Русе. Градината е с изцяло подменена дограма. От местната администрация казаха, че през тази година планират подобни ремонти за още 17 детски и здравни заведения. Зрители на ТВН ни сигнализираха за опасност дебнеща на детска площадка. Счупен клон е надвиснал над детската площадка с катерушки на улица Панайот Хитов 15, непосредствено до предучилищната занимание на училище Иван Вазов. Намираме се на детска площадка, на която децата трябва да играят спокойно и безопасно. Така ли е обаче? Опасно счупеният клон е надвиснал застрашително на детска площадка, където играят както деца от квартала, така и деца от близката занималня. Една от преподавателките ни разказа, че това е единственото място удобно за игра, но от няколко дни децата чакат площадката да се обезопаси, за да получат правото си на безопасно забавление на открито. Опасно ли е за децата според вас? При всички положения, не само за децата, за всички минаващи. Опасно е, защото има тук детска занималня на училище Иван Вазов. Ако искате да ме попитате за това къде играят нашите деца, освен занималнята, играем на площадката, която е междублоково пространство, но тя не е наша, не е наша площадка. И все пак е предназначена за игра на деца. Това е единственото място, на което можем да излезем спокойно и там да поиграем, но в момента сме затруднени. Ние от ТВН решихме да подадем сигнал до 112 и да изчакаме екип, който да премахне опасния клон. До края на работния ден това не се случи. Но се надяваме утре да можем да поздравим хората, които ще свършат тази работа. Припомняме ви, че в рубриката ни Заедно за децата ще поставяме различни теми, свързани с сигурността и правилното развитие на децата. Обект на днешния ни репортаж са условията за безопасност в основно училище Любен Каравелов. Как се чувстват децата там, какъв тип охрана предлага училището, може да видите в следващия репортаж. Безопасна ли е средата, в която децата прекарват по-голямата част от времето си, а именно училището, е тема вълнуваща много родители. Първото, което ни прави впечатление при влизането ни в учебното заведение, е приятната обстановка, която повече напомня за семейна, отколкото за училищна. Освен основните мерки за безопасност, които вземат от ръководството на училището, там се работи в близко партньорство между учители, родители и деца. От първата ни среща с семействата на първокласниците, ние поднасяме като подарък един диск, в който ги ориентираме как да подготвят емоционално детето за училището и там, заедно с тези наши съвети, включваме и правилата за безопасно поведение на децата в училището, в района на училището и в тяхните домове, когато родителите отсъстват. Сигурна ли се чувстваш в училище? Да, всичко, не мисля, че има нещо, от което може да се преснява в училище. Важно е децата ни да бъдат информирани. Важно е те да имат модели на поведение в една или друга застрашаващи тяхния живот и здраве ситуации. Затова това е първата стъпка. Второто, което е важно за нас, е партньорството с семействата. Дайте ни няколко съвета, как преподавателите да борят агресията сред учениците. Рецептата е любов, рецептата е търпение и много общуване. Охранителят е на щат към училището, за да следи дежурен учител. Пропусквателният режим, установен от ръководството, е изключително строг. На територията на училището функционират 16 камери, 4 в двора и 15 в сградата. Разказват ни, че рядко срещат отпор от страна на настоятелни родители. Директорът, както и учителите от екипа, споделят, че се борят с агресията, с професионализъм и любов към децата. Друга рецепта нямат. На 10 февруари Православната църква чества паметта на свещеномъченик Харалампий. Според народните вярвания, свети Харалампий е господар на болестите и се почита като закрилник на пчеларите. Още приживе свети Харалампий открил целебните свойства на меда, затова точно на неговия празник се освещава мед. Той се смята за специален и не се ползва за ежедневна употреба. С него се лекуват различни болести. На днешния ден се месят пити и хлябове със специална окраса и се намазват с мед. Раздават се за здраве и благополучие. Извън ритуалите и вярванията, пчеларството е сериозно занимание, което изисква много познания и труд. Пчеларството е трудно, но до самото усвояване на самата професия трябва да се научи анатомията първо на пчелите като животни и след това тяхното размножаване, развитие, зимуване, яйцеснасяне на майката. Не са много хората, които знаят всичко за пчелите.
Дори голяма част от тях са все още слабо изучени. Естествено, за повечето от нас най-известният представител на семейството е медоносната пчела. Всеки вижда едни красиви кошерчета, вижда едни красиви места и отстрани наистина е лесно. Труда по пчелите е много. Наистина е много и най-вече е тежък труда физически в такъв смисъл, но мен лично това много ме успокоява. Пчеларството е организирано производство на пчелен мед и други продукти, като например прашец, пчелен восък и прополис. Произведеното от пчелите е в основата на много фармацевтични и козметични продукти заради високите си лечебни качества. В Силистренско броят на пчеларите се увеличава. Млади пчелари от Силистра обсъждат идеята да регистрира сдружение, което да изгради собствено предприятие за преработка на меда. Това ще им помогне да реализират на по-добра цена продукцията си. Казват, че всеки втори в региона има кошери и произвежда мед. Средно едно стопанство има между 30 и 50 кошера. Големите пчелни стопанства разполагат с по 800. Пазар винаги има, да. Намира се. Обаче въпросът е, че цената се определя общо взето на колкото ни кажат, толкова си го изкупуват. Няма някак си възможност да се лавира. Воден е пазара. Добруджанският мед се изнася предимно зад граница. Най-големи количества купуват преработвателни фирми в Германия. До тук с добрата новина. Работата е там, че медът се изнася като суровина, а не като краен продукт, а това се отразява негативно на цената. Ние не може да изнасяме, нямаме право. Но в Южна България малко количество редовно изнасят. Продават ги там на гръцки пчелари. На тях им дават субсидии на килограм мед. Казват, че държавата не им помага особено и че това, което им дава националната програма, не е достатъчно. Бюрокрацията е много тежка и одобрението не е на 100%. Когато си млад човек, си решил сега да почнеш да развиваш този бизнес, трябва да имаш отделени и много пари. Да, държавата има вариант и да ти отпусне като заем, после да ги върнеш тия пари, но връщаш и лихви. Ако има някакъв облекчен вариант, нали, примерно първите 2-3 години от регистрацията ми като земеделски производител, държавата да ми покрива половината от осигуровките, това ще е плюс. И доста хора ще излязат на светло. За да подсигури годишната си дейност, един пчелар трябва да има 10-11 хиляди лева, да ги извади от джоба си, да ги плати и да чака държавната субсидия. Но никак не е сигурно, че финансовата инжекция ще дойде на време. Често се случва заявлението да чака допълнително разглеждане в неизвестен срок. Сагата с преместването на детско отделение може най-накрая да бъде финализирана. Надеждите на ръководството на многопрофилна болница за активно лечение и Русе са до края на годината малките пациенти да се лекуват в хирургичния блок. Ремонт в сегашната сграда на детско отделение не е правен, защото преместването се очаква до броени месеци. До тогава целият персонал ще се бори почти ежедневно с влагата и мухала, които пълзят от години в помещенията. Преди 2 години държавата отпусна 200 000 лева за ремонт, които не са били използвани, защото са твърде недостатъчно. Сега от болницата искат сумата да се допълни до 500 000, за да бъде вложена в реконструкция на бъдещото детско отделение на 9-ти етаж в хирургичния блок. Там в момента е комплексният онкологичен център, който също ще бъде преместен, но в сградата на закрития кожен диспансер, която също се нуждае от ремонт. За година през детско отделение са преминали над 5400 малки пациента. 99% от тях са били изписани напълно здрави. Лекарите са горди, че нямат нито едно починало дете през миналата година. Всички сме служители на тази болница и смятаме, че трудовите условия трябва да се унифицират. Основният ремонт в детско отделение е извършен 99-та година, преди 15-16 години, когато бившите първо и второ детско отделение се преместиха в тази сграда. От тогава се правят текущи и спешни ремонти, най-често след подаден сигнал от наша страна.
Със средства от дарители са били освежавани стаи и коридори, но това не е достатъчно. А в момента леглата са 45, за които има 4 санитарни възела. Към днешна дата в отделението са настанени 49 деца, така че лекарите изключват възможността да затворят една стая, за да бъде почистена с хлорни препарати, които да прогонят мухала. След преместване на отделението от МБАО Русе планират в новия спешен център да бъде изграден специален педиатричен кабинет за спешна, неотложна и амбулаторна помощ на малките пациенти. Църквата, изграждаща се в двора на единствения действащ скален манастир у нас, Басърбовският, ще бъде готова съвсем скоро. В близките седмици свещениците очакват да бъде положена новата настилка, за да започнат довършителните работи по храма. Според плановете, църквата Преображение Господне трябва да бъде официално открита в началото на лятото. Съвсем скоро ще започне монтиране на парното отопление и изографисване на стените, за да бъде поставен новият иконостас на храма. Той е дарение от Румънската православна църква и се изработва в манастира Козия. Планира се достъп за инвалиди, за да могат и хора с увреждания да присъстват на църковните служби. Откриването няма да съвпадне с храмовия празник на църквата. Храмовия празник на храма е на 6 август. Това е Свето Преображение, но умишлено не избираме храмов празник, за да могат да присъстват повече румънски граждани и поклонници, защото те се радват за това, което става тук в манастира. Специално място в храма ще бъде отделено за дарената отново от румънската патриаршия преди доста години икона на Свети Димитър Басърбовски, в която е вградена частица от неговите мощи. Изграждането и обновлението на Басърбовския скален манастир започна преди почти десетилетие по идея на тогавашния игумен отец Емилиян. При сърце идеята бе приета от бизнесмени и архитекти, с чиято финансова подкрепа бе облагороден двора на манастира, бе издигната камбанарията и започна изграждането на църквата. Финансирането на държавните културни институти, осъществяващи дейността си в областта на сценичните изкуства, бе одобрено днес. Това се случи по време на редовното заседание на Министерски съвет. Съгласно модела за финансиране, държавната субсидия осигурява средства по базов компонент за 1 лев реализирани приходи от брой продадени билети. Отчетени са различията в спецификата на различните изкуства. През 2016 година драматичните и драматично-куклените театри ще получават по 2 лева и 50 стотинки за всеки 1 лев приходи, а куклените театри по 3 лева. За филхармониите, оперите, музикално-балетните центрове и фолклорните ансамбли са предвидени по 6 лева. Софийската опера и балет, музикално-драматичните театри, театрално-музикалните центрове и експерименталните институти ще получават по 4 лева, а симфониетите по 8 лева. Предвижда се реализираното в края на 2015 година превишение на плащанията над постъпленията от някои културни институти да бъде покрито от бюджета на Министерството на културата. Оттам отново планират програма за финансово стабилизиране на културните институти. Църковното настоятелство ще търси финансиране по програма «Красива България» за завършването на православния храм Свети цар Борис Михаил Покръстител в Разград. Това съобщи архиерейският наместник отец Георги Георгиев. До момента в благородното начинание са вложени около 100 000 лева, събрани от дарения. Изграждането на втория православен храм в Разград продължава вече няколко години, но често заради безпаричие се е случвало строежът да бъде замразен. Разбрахме, че има възможност да кандидатстваме по мярка «Красива България». Успяхме с взаимни усилия на църковното настоятелство и с човек, който е познавал материята за подготвен на проект, успяхме да го внесем. На цена 120 000 лева, 441 лева, за да бъдем по-точник. Условията на програмата изискват собствено финансиране в размер на 50 на 100 или 60 000 лева. На този момент притежаваме в касата ни 20 000 лева. Останали 40, разчитаме на хора, които могат да спомогнат, всеки със своята лепта. Дали проекта на настоятелството ще бъде одобрен, трябва да стане ясно до 2 месеца. Силно се надявам, че ще спечелим, защото входящият номер, с който ни влязохме, е номер 4, което значи, че няма много кандидати. Парите от «Красива България» ще стигнат за окончателното приключване на грубия строеж. За останалите довършителни работи пак ще се разчита на дарения.
За Силистра 10 февруари е ден на освобождението. Днес в катедралния храм Свети първоапостоли Петър и Павел, доростолският митрополит Амвросий отслужи панахида за загиналите защитници на града. На този ден през паметната 1878 руските войски под командването на генерал-майор Адрианов превземат последната османска крепост на българска територия. Османците предават укреплението без бой и напускат града. Затова 10 февруари е съдбовна дата за жителите на Силистра. За Силистра най-светлата дата е 10 февруари. Младите хора нека да поддържат жива нашата история и да се предава от поколение на поколение. Да благодарим за жертвата в името на свободата, за да има Силистра. Поклон! Светла памет на героите! Венци и цветя отрупаха паметната плоча, отбелязваща мястото, където са били посрещнати първите руски военни части. В училище отец Паисий имаше открит урок по история, посветен на събитието от преди 138 години. Като започнем още от основаването на българската държава, включваме както Аспарух, Хомуртак, двореца, всички забележителности, така че да им бъде по-интересно на децата. И използваме всеки удобен момент да ги изведем, да им покажем както паметниците, така и музеите в града. По традиция днес кметът, областният управител и председателят на Общинския съвет в Силистра се срещнаха с предшествениците си на тези постове. Рокаджиите от Юрая Хип ще забият в Русе през пролета. Концертът им е планиран за 7 май. Макар и трудно, пристигането на бандата е било договорено с техните менеджери, след като били изпълнени изискванията им. По думите на организаторите, удоволствието да се слуша Юрая Хип е скъпо, но русенци го заслужават. Концертът на Рокаджиите ще бъде кулминацията на инициативите, планирани за тази годишното издание на празника на Русе. Макар и в неоригиналния си състав, бандата е подготвила уникално шоу. Включени са почти всички хитове на групата, която има 24 албума. Някой още помня срещата си с рок-динозаврите през 1988 година. Тогава русенци препълниха стадион Дунав, за да чуят и видят наживо изпълнението на July Morning. Единственият член на групата от тогава е китаристът Мик Бокс, който и притежава правата върху името Юрай Хип. Самуел Етоо е поредният звезден гост в мегаспектакъла 50 години номер 8. Посветен е най-големият български футболист за всички времена Христо Стоичков. Камерунец е един от най-бележитите футболисти, избиран 4 пъти за футболист номер 1 на Африка. 34-годишният нападател и бивш ас на Барселона и Челси Етоо в момента е играещ треньор на Анталия Спорт Турция. Вирусът Зика заплашва Олимпиадата в Рио-де-Жанейро, като постави пред спортистите от редица държави дилемата за участие. Генералният секретар на Български олимпийски комитет Белчо Горанов заяви, че нашите олимпийци ще участват на игрите в Рио. Вирусът Зика се пренася от определен вид комари, вече е много разпространен в Бразилия. Това притесни спортистите от цял свят, които се готвят за игрите в Рио-де-Жанейро от 5 до 21 август. Кенийските състезатели обявиха, че може и да не заминат за Олимпиадата. Американските спортисти пък сами ще решават дали да тръгнат за Бразилия или не. Федерациите на Австралия и Нова Зеландия също обсъждат варианта за участие в Олимпиадата, но те първа ще вземат окончателно решение. Генералният секретар на БОК Белчо Горанов разясни какви мерки ще бъдат взети за предпазване на спортистите ни от смъртоносния вирус Зика. Проблемът с Зико е дискутиран вече в Международния олимпийски комитет. Не един път, наскоро медицинската комисия на МОК взе своите решения и бяха разпратени до Националния олимпийски комитет и ние от своя страна ще свикаме медицинската комисия. На този етап трябва да успокоя нашата общественост, че нашите спортисти ще се състезават и че няма такава опасност ние да не изпратим наши олимпийци. Ще бъдат взети всички мерки, които ваксини, мазила, така че това, което ни се препоръча, ще го направим.
Горанов каза още, че в крайна сметка състезателите имат право на личен избор. Той заяви това на Аерогара София при изпращането на 12-те ни спортисти, които ще представят България на зимните младежки олимпийски игри в Лилехамер, Норвегия. Те ще се състезават в спортовете биатлон, ски алпийски дисциплини, ски бягане, сноуборд, шейни и шорттрек. Вече е утвърдена датата за следващия матч на българския професионален боксер Кубрат Пулев и британеца Дерек Чесора. Двубоят за европейската титла за професионалисти на Европейския боксов съвет ще се играе на 9 април. Това потвърдиха редица английски издания, но не се уточнява къде ще се играе матча. Според предварителна информация, сблъсъкът може да се състои в София или Берлин. Гледахте късната емисия на TVN. Останете с програмата.